Така, здравейте всички от YouTube, аз съм през Медо и това е урок, който иска да ви покажа как се хаква Skype. Значи тук, ако сте на Windows 7, ще сам CMD. Ако сте на такова на Windows XP, ще е рън. Значи аз пиша с CMD, защото съм на Windows 7. И тук пишете Skype. Отделно и името на абоната. Пишете, например, Костов 01 как беше, Костов 01 беше, или само те не знам. И цъкати, дали то вече ще ми излезат паролите му и там. Така и да, надявам се да съм помогнал, обаче трябва да ме приел. Да ви, чао!